Здравейте и добро утро в петък, 23 август, с анализа на криптопазара. Биткоин ще включим и Ethereum през днешният анализ, тъй като там има ситуация, която изглежда по-добре от тази при биткоин в момента, така че ще обърнем внимание. Къде се намираме? Миналата седмица разгледахме доста различните периоди и спрямо тях къде се намираме, спрямо корекциите на Фибоначи. Спрямо миналата седмица в момента нямаме големи промени, големи колебания, тъй като цялата седмица реално стоим като едно странично движение. Това, което набързо можем да погледнем, на дневна графика последният импулс 61,8 отблъскване, 4 часова графика нисходящият импулс, който е отблъскването от 61,8, тук достигнахме 61,8 и едночасова графика, покачването вече е с корекция 38,2. Коментирахме, че добрите нива за покупка 38,2 първо ниво, ако там има отблъскване и 61,8 по-добрият вариант за вход. Едно тук с едно, което ако бъде достигнато да бъдат обрани стоповете, да видим отблъскване, че доста добри нива в този момент, но за момента нямаме достигане до тези нива за вход. Ставаме в страничното движение и не е необходим пробив, за да кажем, че движението отново продължава в възходяща посока. Това отблъскване, ако е използвано за вход, е добре вече стоповете да бъдат преместени от предишни дена, за да може, ако има следващо връщане, да бъде изкарана тази позиция, ако има възможност за вход да се направи по-нисък ход, ако видим просто да сме застраховали позицията, докато тя не се развива, не е тръгнала все още и има как да се върне. Това от тук нататък какво да търсим? Има два варианта за мен за позиции. Основният сценарий остава за покупка. Така че разглеждаме двата варианта за покупка. Влизаме в тези покупки. Единият вариант е при пробив тук горе, за да можем да потвърдим, че движението продължава в тази посока. Имаме пробив, тест на тези нива и това не е варианта за вход. Другият вариант е при обиране на стопове. Това обиране на стопове може да не достигне до 60, предвид, че до момента е няма сила, но ако направи едно връщане при тези нива или поне до това да бъдат обрани тези стопове, ще предостави много по-добри съотношения. И при двата варианта ни трябва хубаво отблъскване, за да можем да кажем да, в момента стартира това движение, можем да сложим стоп под дъното и движението да стартира по този. Така че това са ми двата варианта, тук, които разглеждам за продължаване на нещо, което няма да ми харесва по продължаване на този сценарий и с което би бил по-внимателен. Ако пуснем, днес имаме пресконференция Powell, ако пуснем една свещ, която е над тези върхове и се върнем обратно надолу, това няма да изглежда добре, защото имаме едно покачване, доста време задържане и показва, че няма сила текущото движение, което ще означава, че ще се върнем към по-ниски нива и тогава директно бих гледал за първа реакция на 60. Няма да бързам по-ранни ходове, но зависи как се развива от тук. Ако има хубав пробив, продължаваме с покупките. Ако имаме отблъскване, търсим по-ниски нива за възможни. Ако оттам се зависимост. Това, което казах, че при Ethereum ситуацията ми допада малко повече, още вчера в премиум канал разгледах тук възможността с това движение. Основната идея е това, което коментирам с обирането на стоповете и това, че при война, ситуацията, която коментираме, просто се движи настрани и в последната част прави нещо, което да дава потенциал за текущо. Докато тук вчера имахме ето тази ситуация, обиране на стоповете, продължихме нагоре, върнахме се и тествахме. Тук беше видеото вчера, когато коментирах потенциала за покупки, след това се върна още веднъж за тази ситуация и сега се намираме вече с развитие от тези нива. Задължително, ако тук са направени входове, е добре вече да се повишава риска от тези входове, ако стопа да речем е бил под това дъно да мине тези дъна или да мине на старната теория и от тук нататък да се следи как реагира сега при върховете. Ако пробива както е ситуацията, добре, имаме да държим, да местим стопове към по-високи нива, да търсим добавки, да очаква, че това движение ще продължава по този начин. Но ако се върне, пусне една опашка само над тези върхове,
то тогава ще следим за следствие обиране тези стопове. Дръпнем малко. Ето това е цялото движение. Все още тук не е толкова категорично, че е стартирало. После е, че съвсем скоро ще се види пробив тук на това странично. В момента търсим дали това заблуждаващо движение дава потенциала за нагоре. Дали то ще продължи, това е ясно най-вероятно още в днешния ден. Дали ще има силата да пробие тези върхове. Ако има допълнителни основания за покупки, при корекциите се влиза в покупки, търсят по-високи. Ако пусне само една опашка и се върне, търсим след това от долната страна, по-дъната. Пак опашка и тръгване нагоре. Това са ми вариантите, като за момента приятеля ситуацията допада повече от към покупки, които от вчера разглеждаме и текущо очаквам, че има как да продължава. Но смятам, че е подходящо в момента да се влиза в сделки на тези покупки, тъй като движението вече работи една част и ако сега се влезе в сделка, вече са различни нивата, които може да върнат цената обратно. Т.е. това странично сега сме на съпротивата. Целта е, ако съпротивата се отблъснем с един пак за подкрепа и нови покупки се правят при отблъскване на опашки от долната страна. Така че това е текущата ситуация при криптото. Това задържане много скоро трябва да избие на някъде. Където избие, очаквам, че ще продължи по-дълго време в тази посока. Ако има допълнителни въпроси, то в коментарите и директно. Хубав ден и успешен!